Здравейте! Днес искам да обърна за кратко внимание на Народния съд. По-точно на публикацията на моя колега Петър Волгин, журналиста Петър Волгин, който е написал следното по повод банкера Левон Хапърцумян. Достатъчно е да погледаш само 10 минути някой нахален и неумен богаташ като Хапърцумян, за да разбереш защо е трябвало да има Народен съд. Оставяме на страна факта, че тази публикация е направена на 1 февруари. 1 февруари – ден на почит към жертвите на тоталитаризма в България. Така, оставяме на страна политическите пристрастия. В личния си частен живот всеки журналист е напълно свободен да има своите политически пристрастия. Но когато излезеш пред аудитория с името, лицето си и с влиянието, което имаш върху аудиторията, ти нямаш право да по такъв безочлив начин да й натрапваш своите политически убеждения. Защото журналист означава неутрален. Журналист означава обективен. Журналист не означава придатък на тази и онази партия, на тази и онази система. Има и своите убеждения. Но когато излизаш пред хората, ти си длъжен да бъдеш обективен. Да се стараеш да бъдеш обективен. Иначе, в противен случай, ти не си журналист, а пропагандатор. Оставам на вас да прецените, според тази публикация, какъв е Петър Волгин. Аз не бих го нарекла свой колега. Всъщност. Казах колега по инерция. Аз никога не съм си позволявала такава ярка, безпардонна проява на необективност, на пристрастност към определена политическа сила. Всички знаем коя политическа сила е свързана с Народния съд. Бих казала само, че факултетите по журналистика в България би трябвало много да наблегнат на журналистическата етика, когато обучават своите студенти. И какво друго ми направи впечатление в тази публикация? Ярко да демонстрираш факта, че ти принадлежиш идейно към даден политически строй, не те прави журналист. Но и това, което е по-лошо, е, че да демонстрираш подкрепа към институция като Народния съд, означава, че ти се причисляваш към човеконенавистни идеи. Защо? Защо това е моята позиция? Защото всички знаем какво е Народния съд. Не говоря за тоталитаризма, комунизма, кое е по-добре, комунизъм или демокрация. Всеки от вас има своето мнение. Целта ми не е да го променям. Аз имам своето и не искам моето мнение да личи в този случай. Искам само да взема Народния съд като организъм, като институция. Народният съд в България е издавал присъди посмъртно. Това е всичко, което трябва да знаете за работата на Народния съд. Съд, който издава присъда, след като наказанието вече е наложено. Можете сами да си отговорите на питанията: съд ли е това? Има ли нещо общо с правосъдието, с закона, с реда и с правовата държава? И с човещината. Чувала съм хора, с които съм спорила, дори мои колеги, с които съм спорила по темата, които са ми казвали, че Народният съд може да бъде оправдан, защото чрез Народния съд са били осъждани в кавички, т.е. са били убивани и престъпници.
не само невинни хора, противопоставящи се на новия режим, а и престъпници. Оставяме на страна защо това, че си политически противник, означава, че ти трябва да бъдеш поставен пред съд. Как е възможно Народен съд да каже, че ти си виновен, без да има безспорни доказателства за това? От кого е съставен Народния съд? Мисля, че всички знаем от обща култура. Не е било нужно да бъдеш добър, професионален съдия. Не е било нужно да бъдеш добър професионален прокурор, нито пък адвокат, за да бъдеш част от Народния съд. Нали знаем кой съставя Народния съд? Как е възможно, знаейки какво представлява Народния съд, ние да се опитваме да защитаваме неговата дейност и неговото съществуване? Какво общо има Левон Хампарцумян с Народния съд? Защо според Петър Волгин Левон Хампарцумян, трябва да бъде изправен пред Народен съд? Какво ще стане с човек, какво е ставало с човек и какво винаги става с човек, който е изправен пред Народен съд? Всички знаем отговорите, нали така? Затова аз съм втрещена от Петър Волгин. Не мога да коментирам кариерата му, тъй като не съм я следила в дълбочина. Не мога да давам оценка за работата на колега, с чиято работа не съм запозната до край. От чуто от тук от там, прочетено от тук от там, не мога да давам оценка за цялостната работа на някого. И, честно казано, не смятам да го правя. Мога да давам оценка само на това, което чета в момента. Това, което знам, че той е казал, защото той застава за думите си. И вижте какво казва Петър Волгин, как той коментира своята публикация, което ни дава да разберем, че той не съжалява за това, което е написал, а продължава да стои твърдо зад думите си. Гледам си в телефона, за да мога да отворя профила на Петър Волгин във Фейсбук. Така. Какво пише Петър Волгин? Написах едно изречение, това, което аз ви прочетох за Хампарцумян, което предизвика масова истерия от целокупния евроатлантически планктон. Не знам защо, какво общо има евроатлантизма с това, което е написал Петър Волгин. Аз не виждам директна връзка. Вие, ако виждате такава, ми кажете. Грантовите политици и анализатори, с пяна на уста и подбелени очи, подобно на онези безноватите герои от Евангелието на Свети Матей, се юрнаха да защитават незащитимото. А представяте ли си какво щеше да стане, ако вместо едно бях написал две изречения? Да защитават незащитимото в какъв смисъл, господин Волгин? Не става ясно. Ако искате да ми го разясните, ще съм доволна да ви предоставя тази възможност. Смятам, че за пореден път се доказва, че журналистическата гилдия в България има един много голям проблем и тя е липсата на безпристрастност. Този пост на господин Волгин показва точно това. Освен липса на безпристрастност обаче, по-страшно е най-страшното не е липсата на професионализъм, най-страшно е липсата на човечност. А в този пост аз тълкувам думите на господин Волгин последния начин. Народният съд е бил нужен и необходим. Само, че бих искала господин Волгин да завърши това изречение с на кого и за какво. Каква цел е преследвал, как е постигната тази цел. Много искам да го чуя от господин Волгин.
Защото докато продължаваме в българското общество да говорим как Народният съд всъщност не е бил нещо толкова лошо, няма да разберем, че историята не бива да се повтаря. Щях да кажа като фарс, историята не бива да се повтаря. Не е нужно непрекъснато да гледаме назад. Не е нужно непрекъснато да спорим за миналото си. Не е нужно да влизаме в вечния и лишен от всякаква конструктивност спор, кога е било по-добре. Бай точно, както някои го наричат, по времето на Тодор Живков или сега, при демокрацията. Всеки нека има своето мнение. Но много моля журналисти, които оформят общественото съзнание, да се изказват внимателно по тези въпроси. Внимателно не означава политически коректно по тези въпроси. Внимателно означава, че няма как който и да е строй, комунизъм, демокрация, какъвто ще да е строя, не е нормално ти като журналист и като човек да защитаваш човеко-ненавистен процес, човеко-ненавистно образование, раково образование, какъвто е бил Народният съд в България. Защото Народният съд е убивал хора без присъда. Не знам колко пъти и колко хора трябва да го кажат. Нищо повече не трябва да се тълкува, нито да се обяснява. Когато се каже Народният съд е позволявал убиването на хора без присъда, без право на защита, край с тълкованията и с интерпретациите. Това са фактите. Аз не лъжа, не манипулирам, аз казвам какви са били фактите. Така че да защитаваш убийство без присъда не те прави бунтар срещу статуквото на евроатлантиците. Това означава, че ти или си платен, за да говориш по начин, по който манипулираш общественото мнение в подкрепа на една определена идеология, или имаш сбъркана ценностна система като човек. Не просто като журналист, като личност, като характер, като душа. Има нещо сбъркано, сгрешено. Бих искала да видя своите колеги журналисти да реагират на подобни изцепки от страна на представители на гилдията и бих искала най-сетне да започне да се говори за журналистическа етика и обективност. И за това, че когато искаш да бъдеш добър журналист, ти първо трябва да имаш нормални човешки ценности, зад които заставаш. Не може да ръководиш, да се опитваш да ръководиш, да оформяш като пластелин мнението на обществото, когато ти самия имаш много, много, много голям бъг в системата на ценностите си. Когато, ако смяташ, че Народният съд, такъв какъвто е бил в България, е оправдан, ти имаш проблем като човешко същество, което оправдава убийствата, изтезанията, зверствата на други човешки същества без доказателства за тяхната вина. Това, ако е нормално да съществува като институция Народен съд, аз се отказвам от всякакво разбиране за право, законност, ред и справедливост. С хора, които изповядват
такъв тип ценности, аз нямам за какво да разговарям. Ако действително тези хора изповядват такъв тип ценности. Защото познавам човек, който си купи чаши за вода с лика на Сталин върху тях. С такъв човек аз на една маса не искам да седя. С хора, които имат в домашната си библиотека и я пазят и я ценят моята борба на Хитлер, аз на една маса няма да седя. Те имат своето право. Нека. Аз не искам да забранявам нищо на никого. Но не мога да бъда накарана да стоя на една маса с такива хора. Да споделям една професия с такива хора. Затова нека господин Волгин да пише каквото прецени, каквото желае, но ние другите негови колеги имаме право да изразим позиция. Тя не засяга личността на господин Волгин, тя засяга нещата, които той пише, тя засяга неговата професионална дейност. Затова хората, които казват, че когато критикуваме някого, ние го нападаме, ние не нападаме личността му. Ние виждаме проблем в нещо, което той прави като действие. И ако ние като гилдия не реагираме, утре някой ще напише, че концлагерите в България са били нещо оправдано, че Белене е било нещо нормално и че там трябва да изпращаме престъпниците и непослушните деца. В Белене. Нали? Просто докато едно общество не види истината за себе си, за това, което е преживяло, докато не се научи да не подменя черното, за да го прави бяло, докато някои колеги не спрат да се опитват да подменят черното, за да му лепят отгоре бял етикет, хората ще продължават да гледат на аудиторията, ще продължават да гледат на журналистите като на плюнки и като на хора, които не заслужават никакво уважение, защото или са продажни, или са малумни. Тук не казвам имена, не казвам кой е, кой не е. Казвам, че хората правилно спират да гледат телевизия, спират да четат вестници, спират да се интересуват от новини, спират да следят Народното събрание и така нататък. Защото докато истината не се посочи и не се каже ясно, истината, докато не спрат опитите за подмяна, хората няма да уважават журналистите. Случва ми се, като кажа, че съм журналист, събеседника ми да ме погледне странно и да каже: ама ти защо се занимаваш с това? Ти си свясно момиче. Това е мнението на аудиторията за нас, за нашата професия. И като кажа, че много обичам своята професия и това е всичко, с което аз искам да се занимавам, хората ме гледат странно, дигат ръце и казват: що така си решила? Нали, защо не си станала адвокатка? Получавала съм и такива въпроси, тъй като майка ми е адвокат и съм получавала много пъти, са ми задавали въпроса: защо не станеш адвокат ти? Защо се занимаваш с глупости? Това съм го чувала. Нали, за своята работа. Защо се занимаваш с глупости? Стани адвокат да изкараш пари. Чувала съм всякакви неща по повод моята професия и за съжаление мога да ги потвърдя. Да, истина е. Пълно е с неграмотни, ниско образовани, ниско интелигентни, най-страшното – продажни, двулични, неетични колеги, които аз наричам колеги само от куртоазия. За мен такива хора не са ми колеги.
Те се кичат с титлата журналист, но не са журналисти. Ти трябва да усещаш света като журналист. Опита да стигнеш до истината, дори тя да не ти харесва, характеризира журналиста. Стигането до истината, за мен, не минава през оправдаване на Народния съд. И да не говорим колко е дребно, грозно и пошло да призоваваш към Народен съд по отношение на твой съвременник, обществена, популярна фигура. За какво ти е това? Защо го правиш? Какво е направил Хампарцумян, за да заслужи Народен съд? Защото знаем какъв е изход от Народния съд, нали? Смърт и мъчение. Какво е направил този човек, че да заслужи смърт и мъчение? Искам да знам, само че господин Волгин не го пише. Той не се аргументира. Това също е слабост в поста. Защото когато изразяваш позиция, ти трябва да се аргументираш с нещо. Неговата позиция аргументи няма. Неговата позиция е: имам му зъб нещо на този човек и сега ще пише нещо гадно по негов адрес. Това е, което е направил господин Волгин. И също го наричам господин от куртуазия. Нали? За да не бъда грубо. Така, оставете своето мнение. Кажете ми какво мислите вие за конкретния пост на конкретния господин Волгин. Не искам да влизаме в спора кога, къде и как е било по-добре, защото за всеки отговора е различен. И трябва да се научим да уважаваме чуждото мнение и да не се опитваме неистово да го променяме. Промяната може да стане, промяна в личната позиция става само с опознаване на фактите, такива каквито са. Не с опити, като този на господин Волгин, да подменя историческата истина, като слага бели окраски на черния, пропит с кръв Народен съд. Това не е опознаване на истината. С това не помагаш на аудиторията си по никакъв начин. С това ти, според мен, правиш пропаганда. И това означава, че не си журналист. То може и, нали, звучи доста пресилено, обаче Гьобелс също се е имал сигурно за журналист. За най-великият пропагандатор на най-великите идеи. Нали? Аз знам кой е Гьобелс и какво е правил. И какво представлява пък целият режим на Хитлер. Вече там, ако отида, ще стане страшно, няма да мога да спра 2 часа. Защото просто, когато видя оправдания на политики, които мразят човека, искат да го смачкат, да го стъпчат, да го унищожат, да го изгорят, се потрисам. Потрисам се. И затова, като видя мъж с бръсната глава и с кубинки, отивам на другата страна. Защото това ми подсказва, че ти си невежа. Ти си невежа. Ти изповядваш ценности, които не разбираш до какво водят като резултат. Затова, хайде моля, колеги като господин Волгин, да се научат да работят с аргументи, не с тези, с аргументи, защото една теза трябва да бъде аргументирана. Трябва да можеш да ги облечеш в факти. Иначе, това, което казваш, няма никаква информационна стойност. Искам да разбера каква е вашата позиция. Смятате ли, че това е важно? Смятате ли, че е важно да коментираме абсурдните изказвания на фигури от нашето общество или трябва да ги оставим да минават незабелязани? Желая ви хубав ден!
И не забравяйте, че подкрепата за независимата и обективна журналистика в България е безплатна.